Сега продължаваме и с съвместната ни рубрика с Министерството на икономиката. Тя касае възможностите за повишаването на конкурентоспособността на българския бизнес. В няколко поредни издания във всеки вторник ще ви разказваме интересни истории от света на бизнеса, как фирмите у нас успяват да се възползват от възможностите, които дават оперативните програми, кои са техните приоритети, срещат ли трудности в този процес и в крайна сметка какъв е крайният позитивен ефект и за самите компании, и за конкурентоспособността на българския бизнес като цяло. В първото ни издание започваме с езикови центрове АВОБЕЛ. Мариана Маркова сега е при нас. Добро утро. Добро утро. Ще си поговорим за това какъв е вашият опит в осъществяването на такива проекти и да започнем от там, кога започнахте с дейността по кандидатстване по европейските програми и какъв беше първият проект всъщност? Този проект започна преди 2 години, може би 2,5. И в нашата организация беше назряла нуждата точно от такъв един инструмент, който да повиши нашата конкурентоспособност. И може би да кажа няколко думи за езиковия център, за да се разбере мащаба на проекта. Нашия езиков център АВО е основан преди 25 години и предлага обучение по английски език. Защо само английски? Защото всъщност ние предлагаме абсолютно всичко, каквото владеенето на един език може да даде на един човек. Да обучение, сертифициране, квалификации. И ние на практика сме една образователна институция, която има една вътрешна система за квалифициране на преподаватели по английски и за тяхното кариерно развитие. Винаги, още от самото си основаване през 90-та година, ние сме имали такава база данни и такава софтуерна система, която е подпомагала нашата дейност, но с годините дейността разрасна. От 2012 година ние сме отворен изпитен център на изпитите на Кеймбридж. В същото време от 2001 върви при нас една програма за сертифициране на преподаватели по английски език, която е оторизирана от университета Кеймбридж. И сме също акредитирани от Европейската асоциация за качествени езикови услуги. На практика имали сме вече втора такава система развита и в момента, в който сме партньори на езиковите центрове БЕЛ в Великобритания, там на това широко поле, на което можехме да покажем действително защо сме избрани за партньор, ние бяхме удостоени с награда точно за тази софтуерна система, която подпомагаше дейността на организацията ни. Този проект, който в момента осъществихме, на практика подпомага дейността ни от всяка една гледна точка. От гледна точка на организацията като цяло, да може да се развива, да може да управлява своите данни, да прави бизнес анализи, да прави маркетингови проучвания. От друга гледна точка, клиентите, откъдето и да се погледне, имат полза от това, защото ние можем съвсем целенасочено да контролираме тяхното развитие. Преподавателите от своя страна имат достъп както до тази база данни, така и до учебната платформа и във всяко едно направление проекта носи полза и спомага за развитието на организацията. Най-ценното нещо беше, че при разработването на проекта програмата предвижда една отворена процедура за избор на изпълнител. И това ни даде възможност действително много прецизно да изберем изпълнителя. Ние се спряхме на фирмата AI Systems, с което наистина учихме в десятката. Добре, какво коства всъщност реализацията на такъв проект? Сега знаем, че средствата по оперативните програми или поне част от реализацията на проекта са безвъзмездни. Да, така или иначе, но много компании се притесняват от това, че все пак коства някакъв административен капацитет, коства някакви усилия. Вие казвате, че все пак в крайна сметка ефектът е положителен, в крайна сметка помага на бизнеса и на перспективите за развитие в дългосрочен план, обаче веднага, когато една фирма, един менеджер се захване с такова нещо, какво му коства на първо време да разработи такъв проект? Кандидатстването ли е най-трудната част от целия този процес? Огромни усилия, защото преди да стартира самата работа, трябва да се изработи един проект. Той е почти толкова, колкото и самата реализация и внедряване.
По принцип, това, от което хората се притесняват, това са самите процедури и документацията, която е свързана с проектите. Но тук бих го споменала непременно цялото съдействие, което имахме от Министерството на икономиката. Защото наистина има много особени неща, които трябва да бъдат спазени през цялото време, което се изработва проекта, но там наистина има едни специалисти, които винаги са насреща и реагират, когато трябва нещата да се прецизират, така че да бъде проекта успешен. Колко време ви отне от старта на разработката на тази система до нейното внедряване и окончателното и така старта на действието? 2 години и половина, като тук става въпрос не само от страна на екипите, които реализират проекта, а и тези, които го внедряват. Защото в нашия случай проектът е изцяло софтуерна разработка на специално за нас програмирана. Не стъпваме на такива готови проекти, така че действително дела и приноса на всеки един в организацията е от значимост. Може би това е по-скъпия вариант да се разработи така една фирма специално за своите нужди да разработи цял софтуерен проект, но в крайна сметка сигурно е по-ефективно. Определено е много по-скъп. Ето сега ние ще продължиме проекта с самофинансиране. Пак казах, че фирмата E-System, с която работиме, е определено тази, която ни е трябвала в случая и ние продължаваме тази дейност с тях. Ефекта, който виждаме върху курсистите, които се обучават в АВО, усилията, които се полагат, наистина дават много добри резултати и си заслужават. Колко човека горе-долу между другото минава, да кажем, годишно през вашите образователни курси и с колко преподаватели се налага да работят? Ние всъщност имаме няколко департамента, така че ако кажа за число, трябва да спомена всеки един от департаментите. Да. По принцип, изпитният център, който функционира на изпитният департамент, ние провеждаме изпити в над 26 града в страната като оторизиран център на Кембридж. По отношение на учителски преподавателските квалификации, като оторизиран център за сертифициране на преподаватели, имаме от цял свят преподаватели, които идват. Провеждаме няколко такива курса непрекъснато през цялата година. По отношение на обучението, което е при нас на място, там вече имаме различни възрастови групи, като почнете от 5 годишните и свършите до бизнесмени, в които разработваме даже и специални за компаниите програми. Мащабът е много голям и от тук идва и сложността на проекта, с който се захванахме. Понеже казахте, че работите и с Кембридж, с ваши международни партньори, как може да се види мащабите у нас с тези в останалите европейски държави? И като ниво на оползотворяване и усвояване на средства, които са предвидени в европейския бюджет за повишаване на конкурентоспособността, така и чисто като на ниво бизнес. Като стандарт, да. Като стандарт. Бих казала, че ние сме на това ниво. И мога да го кажа, защото имам поглед от това, което ние работиме като партньори на веригата Бел. Партньорите на Бел бяха организации от целия Европейски съюз, като започнете от Полша, Чехия, Испания, Италия, абсолютно всички държави, които бяха поканени да бъдат партньори на тази верига, точно защото имаха много високо ниво и много високо ниво на качество на работата си. Там, пак както споменах преди това, имаше всяка една година, всяка една от тези организации трябваше да своите най-добри постижения да представи, така че действително ние сме, защото имаме и всяка една от годините имахме по награда от това, което представяхме. От друга гледна точка, акредитацията, нашата акредитация на Асоциацията за акредитиране и сертифициране на езикови центрове е нещо, което дава признание за това, че нашата организация е на такова ниво. Това се дължи, тази акредитация се дава след инспекции. И ние вече трета поредна такава инспекция сме минали, с която наистина сме доказали нивото на образованието, което даваме в България. Помага ли между другото факта, че една компания, която има така сравнително богата и дълга история, защото за България 25 години са сигурно максимума, който може да има така един частен бизнес. Помага ли това първо при разговорите с международните партньори, второ при реализацията на такива проекти, като този, за който говорихме сега? Абсолютно, абсолютно. Това е нещо, с което се постига и успеха е гарантиран от авторитета, който сме постигнали и от репутацията, която имаме в бранша.
Така че без... Вие самата споменахте, че все пак говорим за една образователна институция. Абсолютно. Там историята е важна. Която, за съжаление, по българското законодателство е фирма, но така или иначе бизнесът започва наистина да вмества образованието в българската. Ето и това, че участваме в тази икономика, това, че имахме също награда за качество и на списание Forbes. И заобщо бизнесът вече се обръща към образованието като един основен елемент в развитието на икономиката. Питах ви за това, защото пък има и обратната страна на медала. Има компании, които от много години, и то не само в България, от много години присъстват на даден пазар или даден сегмент и се оказва, че именно поради това, че дълги години са свикнали да работят по един начин, после се изпитват трудности с, да кажем, с промените на пазара. Променя ли се всъщност вашия бизнес за тези 25 години? Поне в България. Всичко се променя. Има ли радикални така? И в това, което търсят, да кажем, вашите хората, които се обучават в вашите центрове и въобще нуждите пък на пазара от това, което предлагате? В днешно време не можеш нещата да ги държиш по един и същи начин, да седят много години. Всичко се променя. Най-вече технологиите. И те естествено и в образованието дават отражение. Както споменах, електронните платформи, с които ние работим, те дават един изключително драстичен скок в развитието на начина на образованието. Както се казва, сигурно самия английски език се променя за четвърт век. Сигурно. Трябва да се включи цялата технология. Нашите курсисти в днешно време могат да седат зад компютъра, могат да се запишат за курса онлайн, могат да направят тестовете онлайн, могат да изкарат целия си курс онлайн. Всичкото това е развитие, а всичкото това е иновация и инвестиция в този бизнес, така че всички тези проекти, които са за развитие на конкурентоспособност, определено са от огромно значение. Имате ли проекти, намерения да развивате някакви по-мащабни проекти в бъдеще от този калибър, каквато е тази система, за която говорихме за сега? Тази система е специално насочена към развитието на бизнеса и на организацията. Ние по принцип участваме в много международни проекти по отношение на езиковото обучение. Нашите преподаватели участват в, може би тази година вече трети подред, международен проект, също в рамките на тези програми, което на практика пък повишава именно техната компетенция, защото да работиш едновременно с един международен екип за развитието на дадена учебна програма, това наистина е нещо, което допринася от друга страна за развитието на нашата организация. Съвсем конкретно професионално. Да. Както и въпроса, това особено във вашия бизнес е доста интересно, както и въпроса с сътрудничеството с различните държавни институции или пък общини. Знаем, че по различни пък други проекти, които определени държавни учреждения или общини така развиват или финансират с европейски средства, езиковото обучение е част от техните нужди. Имате ли такива съвместни инициативи? Да, ние даже в момента сме включени в каталога на Института по публична администрация и сме подготвили един много интересен курс за делови умения, който принципно е точно това, което споменах, изцяло интернет базиран, което ще даде възможност на много голяма част от общинските държавни служители да се включат не само в София, а и от страната. Точно поради факта, че той е интернет базиран продукт. Така че и ние не за първи път работиме с институциите по публична администрация и това сътрудничество определено дава много добри резултати, защото става много общо достъпно. Има още малко минутки до края на разговора да ви питам нещо друго. Има ли съвети, които бихте дал на предприемачи, които се колебаят? Дали има смисъл да се занимават с кандидатстването по един такъв проект? Дали не е твърде много административната работа? Също къде се започва, когато се реши да реализираш такова нещо? С кой говориш първо? Какво правиш в началото? Първо трябва да си наясно точно от какво имаш нужда, защо имаш нужда от това. И когато тези целите на проекта трябва да бъдат фиксирани, и тогава вече имаме у нас начини, по които да ти помогнат много хора. Както казах, служителите на Министерството на икономиката, също и фирми консултантски, които могат да подпомогнат дейността. Ние също работихме с такава консултантска фирма NextConsult. Така че има професионалисти, които могат да подкрепят началото на този проект, така че да гарантират неговата успешност при кандидатстването. Оттам нататък работата е на организация. Вярно ли е това, че все пак, за да има полза едно бизнес начинание от тези пари, все пак то трябва да се доказва и пари това като такова, което има смисъл. Ако не да излязло на плюс, то поне такова, което има перспектива. Защото много хора си мислят, че могат просто да наливат пари в някой губещ бизнес и с европроекта го превърнат в печеливш.
а това по някакъв път не става. Така ли наистина трябва да имаш някаква основа, да си доказва, че бизнесът работи и чак тогава да надграждаш с тези програми? Нашия случай беше такъв. И аз мисля, че това дава по-голяма гаранция за успех на проекта. Защото на практика, имайки опита от предишните системи, с които сме работили, ние много успешно надграждаме в момента, не започваме от самото начало. И заради това всъщност си поставихме толкова висока цел. Да се надяваме, че в крайна сметка и поставените цели изцяло ще бъдат изпълнени. Да се надяваме, че все повече фирми у нас ще се възползват от тази възможност, защото тя наистина е един доста мощен инструмент за повишаване на конкурентоспособността в крайна сметка. Благодаря ви за този коментар. Това беше управителят на езикови центрове АЛБЕЛ Мариана Маркова, която ми разказа интересни подробности за това какво представлява процедурата по кандидатстване и реализация на един наистина мащабен проект с помощта на европейските програми. Това беше едната интересна история.